15 минут, там фильм се снима за 3 часа, 4 часа зависи от това. Какъв е сюжета вътре, с колко участници, дали не искат. Слушало се филм да се снима и 2 дни, ако се сменят сцените на, в парка, в апартамент, в хотел, в вила, на плажа. И това, нали, отнема време да се снимат тези сцени, така че една сцена е 15 минути. Чиста, изчистена, вече е отрязана и направена гостена, както точно беше професионално, не се сещам. Но това нещо, една сцена се снима около 2-3 часа, зависи от час, от час до 3 часа се снима. Слово зависи от... И накрая резултата е 15 минути. 15 минути чиста продукция, да. Мъчите се по 2-3 часа, горкичките. Абе, мъчение... Пресилено казано. Силно казано, да, но в началото, докато си още новак, е мъчение. След това почваш да свикваш и след това вече става рутина и работа. И даже има и понякога, като ти е хубаво. Добре, може ли да изпиташ истинско удоволствие, докато те снимат? Докато има толкова хора отстрани? Да, значи аз, например, от време на време се кефя да ме снимат. Иначе си гледам на нещата като на професионална, чисто професионална. Иначе от време на време си изпитвам удоволствие. За другите не мога да ти кажа. Лично за мен е говоря. Добре, а жените с тези пъшкания, вярно ли, че слагат след това гласове? Отделно монтират видеята? Не, само ако има дублаж, иначе не. Да. Не, всичко си, просто жените са на тях име също вече, като навик. Даже го правят толкова естествено, че чак им вярваш. Толкова са добри. Всички жени ли свършват с теб? Не, във филмите не, разбира се. И в живота не. Сега аз не мога да кажа, че съм бог, ама голяма част, ако не мога да ги докарам по един начин, по друг начин. Винаги има начин. Стига да го искаш, а то това е целата, нали, да тя да свърши, не ти. Мисля, ти пак ще си свършиш, но идеята при мен е, че аз трябва да задоволя жената. Имаш ли идея с колко жени си спал? Имам, да. Имам... Имаш идея? Имам така обща представа. Горе-долу? Аз и на други места съм казал, да, някой може би са стигнали до 1000, може би съм по-малко, но над 500 със сигурност. Много време съм правил секс, много години. Много години съм правил секс. Чиста работа, не мислиш. На ден най-много с колко жени си встал? На 24 часа на денонощие. Да. Случва ми се да стигна до 5-6. Нали, ако не... Зависи, значи, ако да решим, съм снимал днеска. Имало случай, когато съм комбиниран нещата, снимал съм през деня, през вечерта съм бил на парти и пак сме правили секс или съм бил на друга работа и така. Като ескорт и случило се да ги стигам до 7-8. На ден? Да. Не наведнъж, а последователно. Да ви сложиме така. Да, днеска като направя 2 сцени, 2 пъти изпод 2 жени, това са 4. След това като отида на някой партии, там ми се нахвърлят още 5, да речем. И така, давам ти пример просто. Много ли се нахвърлят жените? Ти го приемаш буквално. Не. Имам си фенки. Не съм, виж както виж, не съм нито красив, нито... Важно ли да си красив в тази професия? Не, по-скоро трябва да имаш излъчване. И да си надарен, предполагам. Не, това никъде не го пише. Никъде не го пише и никак не можеш да разбереш по принцип. Те на всичките... Особено при мен е точно обратното. Все едно нямам нищо тук. Така ми е устроено тялото, но трябва да имаш излъчване. По-скоро перверзна физиономия, като казват хората. И като погледаш една жена, тя да те пожелае, но това... Аз като гледам порно, всички мъже почти са надарени. Много рядко съм виждала. За порното говориш, да. Там е хубаво. Да, затова те питам изискванията, дали са такива, че трябва да си надарен. Странно, но има филми, които няма надарени мъже и... Но рядко. Рядко, да. Повечето се търсят вече надарени. Да. И най-интересна информация, уважаеми зрители, този човек мен е изженен на всичкото отгоре. Ти си женен. Това е много интересно. Аз, ако имам такъв мъж, сигурно ще полудея. Жена ти как реагира на тази твоя професия? Защото за мен това е професия. Свикнала е. И имаше проблеми преди, но аз ги оправям проблемите. Как като и преластиш? Не, като и нося пари, естествено. Все пак, нали, аз храня семейството. Да. Имаш ли деца? Да, две. Две дечица. Те на каква възраст са? Едното е на 8, другото е на 9. Предполагам, че те не разбират още. Да, слава Богу, не знаят още. С какво се занимаваш ти?
Как според теб, как ще реагират някой ден, като разберат? Нямам представа. Зависи това. Сега днешното поколение е по-освободено, разкрепостено и предполагам, че... Те къде живеят? При майка си са в момента. А, смисъл, в България ли са? Да, тук са. Ти отделно имаш ли приятелка? Много. Много приятелки. Не, за сега това въпрос ще може да го прескочим. Да. Добре. Имал съм и винаги ще имам. Много нескромно звучи. Така, сексуални приятелки. Защото не ти стигат, викаш, по филмите. Да. Абе, лакомията е голямо нещо. А ти с друго занимаваш ли се, освен с това? В момента с нищо не се занимавам. С интересна си. Аз казах и на... Насякъде съм казал, че съм пенсионер, така да се каже. Отказах се от този занят и иначе съм се занимавал като ескорт също, в смисъл, отделно. Вече се отказа от тази професия? Да, отказах се. Аз нямам потребност повече да работя тази работа, защото натоварването е голямо. И сега съм си свободен. Ако ти предложат някаква хубава сума? Значи те и в момента ме викат, но аз не искам. Зависи. Зависи от сумата и зависи от филма. А ти предпочиташ с много жени да спиш или само с една? В момента да ти кажа, май съм претръпнал. Но по принцип съм доста перверзен, така че не отказвам и на 3-4, да. Те е интерес наистина. Да не те питам кое е най-перверзното нещо, което си правил, защото сигурно съм много. Доста са, да. Трябва да ти ги изрежам всичките. Добре, едно от всичките. Можеш ли да ми кажеш? Ми, зависи доколко... Нещо, което някой, например, не е правил според теб, а ти си го правил. Не. Тук в България много от нещата, които аз съм правил, никой не ги е правил. Поне аз така мисля. Защото тук секс е още на по-ниско стъпало така. Ми, примерно фистинг и... Изнасилване. Ще обясниш на нашите зрители какво значи това. Рейпинг и изнасилване и така да. Ми... Фистинги. Фистинг. Може би в този момент някой иска превод. Това е да задоволява жената с ръка, а не с... нали... И то... Има ли още много такива наименования? Тоест цял речник ни трябва. Да, фистинг, писинг и много са, да. Аз даже повече вече не ги помня. Обича ли да изнасилва жените? Не, налагало ми се във филми. Налагало ти се във филми, да. Това е било сюжет или сценария. Иначе има жени, които си... Харесват така по-груб секс, почти като изнасилване. Представя се, че ги изнасилват, но съответно не трябва да се прекаля с грубост и така. Правил съм го, да. Има такива, които обичат да ги биеш, да ги удреш. Да, разбира се, да. Има, които обичат много да ги биеш, има, които обичат малко да ги биеш. Да ги душиш и... Не знам, възбуждат се. Всякакви такива. Да, странни хора, нали? Има. А ти от тук нататък какво възнамеряваш да правиш в твоя живот? Нямам ясна цел. След като се пенсионирал, вече тази професия не е приоритет за теб. Ще видя, не знам. Ще си купя един камион. Шибувам се. Не знам. Ще си почивам за сега. Ще си харча паричките и така. Но ако някоя жена дойде при теб и ти предложи, то му би спал с нея? О, разбира се, да. Аз принцип за пари... Добре, ако е някоя гнусна бабичка, би ли си ведна с нея? Е, да, при мен е хубавото, че не идват такива. Явно ги е сам. Да, до сега не ми се случило и естествено, аз имам избор. Не съм дължен да правя каквото и да било даже и срещу пари. Не съм ничия собственост и ако наистина, както казваш, дойде такава жена, ще си помисля много внимателно. Все пак не съм умрял за това жени, нещо до толкова много. Такива незадоволени, много са, да, възрастни, много са. Има и красиви такива, да. Да, има и красиви. А защо казва, че България секс е на много ниско ниво? Хората нямат сексуална култура тук. Поне това, което аз имам като наблюдение, е такова. На Запад са много по-разкрепостени, много по-отворени. Ето твоята сексуална култура рядко някой може да я има. Не, тя е прекалено богата. Да, действително аз не мога да бъда критерий, но бил съм с доста момичета и жени тук и наблюденията ми са такива, че няма. Няма такава голяма сексуална култура и хигиена също. Но пък да ти кажа, напоследък има много гейове в нашата държава. Пълна. И този клип, който сега гледат с теб, съм убедена, че си мислят всякакви неща минават през главата си. Фантазиите са голяма работа, да.
Да. Mm-hmm. Ти как ще се обърнеш към тях? Много те не ме интересуват. Защото аз вече съм говорила с двама-трима такива и имат интерес към теб. Аз не се интересувам от такива хора. Защото не съм такъв, не съм гений, не си падам по тези неща. Не се интересуваш от мъже? Да, да. Буквално не се интересувам. Виж, от тебе се интересувам, но не от мъже. От мен интересуваш ли се? Примерно казвам. Кефиш ме. Готина съм вече. Еми, готина съм. Не мога да си кривя душата. Тика, имаш ли си определен тип така, критерий за жените, как да изглеждат, какъв тип да са? Поддържана жена, красива жена. Та, общо взето, нямам нито модел, нито така. Да, жена трябва да уважава себе си. За да уважавам и аз, иначе. Ти ако не уважаваш себе си, ти ще се замариш. Да, така, жена, ти 100% ще изневеряваш на тази жена. Естествено. Тоест, тебе трябва да бъде жена, която да е съгласна с този начин на живота и с теб самия. Аз съм си намерил такава. Вече имаш приятелка, значи. Не, не, смисъл съпругата ми. Съпругата. Да, да, другите... Другите са с нещо странично, което... Да, значи ти не можеш да си смениш, нали, вълка си смени кожата на нея нрава, нали, това е факт. Има мъже и мъже, аз не считам, че съм към стадото, така да се нарече, защото просто това го работя цял живот и вече ми е станал като навик и не мога да се... Аз съм черната овца. За съжаление, не се одобрявам, но какво да направя сега? Това е положение. Няма значение, всичко може да се промени рано и късно. Все пак... Едва ли. Толкова съм сексуално... Ти си много сексуален човек. Адски, да. Аз така като те слушам, просто не мога да си представя как ти има идея да не правиш секс. Има, днеска не съм правил. Все още. Предполагам, че вечера ще правя, до края на деня има много време. Да, или по-късно и така. Със сигурност ще правя, да. А с жената често ли правиш секс? Да. Ние в момента не сме много добри отношения с нея, но иначе като сме в добри отношения си правим. Радовно. Тя също е си сексуален, така разкъпостена и доста и имаме, правим хубав секс с нея. То това е много важно за една връзка след да, доста години сте заедно. Да, тя ако не беше забрала с мен, нямаше да стане така. Тоест ти я разврати така. Може да се каже, да. Разварям хората. Нещо да пожелаеш на зрителите на Hot News? Ми... Да са внимателни в секса и... Какво значи внимателни? Първо да се пазят, защото има много болести. Второ да са по-разкрепостени, да освободят съзнанието си, когато правят секс и да се доверяват на партньора си. Най-вече. Ай, това е пожелание от порно актьор, уважаеми зрители. Има ли задръжки, няма хубав секс. Без задръжки го карайте. Благодаря ти много за това интервю. И аз. Предполагам, че не всеки е толкова разкрепостен в леглото, колкото днешният ми гост. Но пък пожеланието му към вас си го биваше. Следващата ни среща ще бъде също толкова интересна, така че ви предлагам да не я пропускате.